версия 1.8 айде да започваме, да видим сега. Значи, Lost a foul play, but we got an upgrade. Lots more teeth for eating you whole. Here comes another chapter. Your heart is beating faster, 'cause you're the one we're after. The nice and bright is gold. Thank you for bringing us home. Бре! Стига с тия бола, бе! We're not monsters, just chains. Bigger heads for grabbing a hold. We were lost to foul play, but we got an upgrade. Lots more teeth for eating you whole. Here comes another chapter. Your heart is beating faster, 'cause you're the one we're after. The nights and bright is gold. Thank you for bringing us home. Hey, fuck! Thank you for bringing us home. Fuck! Oh! What? Fuck! Another chapter. Your heart is beating faster, 'cause you're the one we're after. The nights and bright is gold. Thank you for bringing us home. Oh, güey. Oh, güey. Давай, не се причи, не се виждам, айде, тази само аз доста. Опа. Тук се стара малко лошичко. Някъде трябваше да има... Спри да се опитваш. Мале! Аре бе, дрън! Не мога да го дрънна! Why? Хей! Не! Омага! Без фейлевър, защо не ми тръгна тъпото копче? И така, една от любимите ми карти за ръшкане. Та да ме кой ще направим? Добре, много лошо начало. Не. Защо? Моля ти се. Не, много лошо начало. На Insane мод. Факт. Айде, моля ти се, не ме стрели, приятелче. Приятели сме, нали? Мале, добре, този път не ми отказа. Айде. Не! Той не трябва да бъде пръв. Приятел, you must die! Inhale! 10! Смърт! Не! Края съм рип. Не успях да пина и полшана и айде. Рип. Готови ли сте за поредният фейл? Този път правя кючета. Не съм толкова зле колкото преди.
О, добре. Тук горе-долу може да кажа, че нещо има. Ама, сега ще видим. Има ли? Защо така бе игра, бе? Трябва да се бия. Ми здраве, де. Чакайте, може един чест. Ще ме спаси ли той? И какво ми даде? Не, нищо не ми даде. Добре, браво. Аба аз съм... What? Това откъде изкочи? Няма идея. Така. Приятелче. Ще ми дадеш и да те ръчна. Нали ще ми дадеш, а? Ще дадеш, нали? Ще дадеш. Няма къде да ходиш. Бай, май френд! Двама рип! Айде! Така. Добре, супер начало. После ни тук прости нямаме. Така. Дайте към мидъла. Опа. Там обаче вече има приятелчета. Лошо. Sharpness. Fire resistance. Добре, там ще стане мелето. Поне така ми изглежда, пък сега ще видим. Така, стана мелето. Приятелчето не гледа. 11 кръв. 9, има много армър. Добре. Рип. Ей! Фак! Какво да направя? Не! Не. Прати ме фада, хора. Не можех да си бръкна в инвентара, защото имах иначе хубави неща. Ябълка имах ли? Не мисля, че имах, но... Много лоша ситуация попаднах и нямаше как да си измъкна просто. Ето иначе... Секън. 3 кила съм направил. За колко малко не ми достигна. Добре, хора, да видим сега. Аз съм на най-добрия остров, но какво да направя сега? Надявам се поне да имам късмет тук с честовете. Добре, забавих се в началото. Добре. Така, трябва малко по-бързо да действам само. Така, имаме лъкче, алабала тук, нямаме нищо, няма да взимам това чудо. Така, сноуменче ли виждам? Нещо се забавих тук с това. Бол, добре, имам доста... Фак бе! Ко правиш? Не дей ме бута, моля ти се. Фак бе! Чизъс! Разкарай го! Ужас! Умри бе! Ко става тука? Не! Дръннахте. Покажи се. Не, да кажете, че няма лак. Айде бе! Аз съм го убил. What? Как си паднал бе, приятелче? Тук ми мирише на ретардство. Няма нещо, сървъра започва да лагва, което не ми харесва. 6 човека остават, добре. Аз съм направил един кил. Така, ето. Виждате, лагва. Лай! Така, тръгваме към мидъла. Той е някакъв смахнат мидъл. Или поне така ми се струва. Не знам, има енчантинг, което ми харесва. Пръв ли ще съм до тука? Аре бе! What? Бичес! Красота, хора! Аре де! Не! Просто impossible да ме биете. Нямам кирка. Грейт. Така. Къде сте, пичове? Покажете ми се. What the fuck? Какъв е този нереален лаг, бе, хора? Оправете си сървъра, защо точно сега? Защо? Не! Не мога! Не! Сега ме прецака много гадно, сега не се знае какво ще стане. Тайм-аут! Прекрасно! Просто прекрасно! Имах най-големите шансове в момента. И така, хора, това ще бъде последната игра за днес. Да видим сега. Ще имам ли късмет или отново ще умра като пълен дебил? Добре, наистина, мод само това ми се пана от първия чест. Прекрасно. Още по-прекрасно. По-прекрасно, няма ли как да стане? Добре, горе-долу. Пак е зле, ама не чак толкова. Поне имам някакви мизерни неща. Ръш мидъл.
Моля ви се, не ме гледайте, моля ви се. Да не ви правя впечатление. Хора, стигам. Мидала, is that possible? Regeneration-ката. Дали ще бъда първият? Да, и още как. Някакъв ме налага. И това ако не е хак, аз не знам какво е. Той ме биеше през 15 км. Да фак. Та хора, това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, оставете ни коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. За всички, които не знаят, имам втори канал, където идвам да качвам възможно най-често. Линк към него в описанието и бъде чак с мен. Ще си видим следващия клип. Чао!